Ето го това цветето как беше, от съседката. Оп. Петуни. Така. Ето е тази градинка. Цветята тук. Тук горе. Розата. То не може всички цветя да се обгърнат. Толкова са много. Тук има цветенца. Тук има малко доматчета. Ето има две палми. Ето това има прозорец с цветята. Палмите. С мушкатите. Още една палма. Горе Митко на балкона. Ето тук. Ето този килим. Разкошен. Тук има и малко невенче. Тортички. Обели. Мисля, че бяха тия. Катан са тук. Обели. Това е Софиянче. Тази градинка. Тук нищо интересно. Зелени неща и неокосена трева. Джоджан. Кученца. И завършваме с това красиво цветенце.